Имам огромното удоволствие да ви представя Стои Стоилов, който обаче няма да ни говори за музика, но за сметка на това, така както експериментираме тук с микрофоните и дръзваме да правим някакви неочаквани неща от сцената на Open Fest 2019, той е дръзнал да направи нещо, което хората сигурно ще му кажат, ма защо тъй? И съответно да подходи по различен начин към избора на технологичен стак, на технологии, с които да реализира инфраструктура за контейнери. Така че това е една техническа лекция, в която вие ще разберете, че благодарение на open source и въобще отворени технологии имаме алтернативи, дори да не сме винаги с най-силните и най-популярното в даден ден, всъщност можем да постигнем интересни резултати, а най-важното е да откриваме света и да имаме възможност да го правим. Така че вашите аплодисменти за Стоил. Това копче. Чувам се. Здравейте. Да, днеска ще си говорим за инфраструктура. Там винаги има проблеми. Това е ясно. Ще си говорим за инфраструктура, защото... Само да видя дали тази част от инфраструктурата работи. Работи, да. Ще си говорим за инфраструктура, защото сме свикнали и... Не работи, бе. И много добре знаеме какво е лоша инфраструктура. Това всички сме го виждали, ама днеска няма да си говорим, понеже малко пипка в ден, няма да си говорим за тази страна на инфраструктурата. Всъщност ще си говорим за това, че инфраструктурата наистина е важно нещо. Това мисля, че всеки го оценява. И добрата инфраструктура винаги е предпоставка нещата да стават добре. Значи всички сме важни, това го изяснихме във всички лекции, обаче ние от инфраструктурата се стараем да правим едни такива неща отдолу, които да крепят картинката и се стараем да не ги правим по този начин, т.е. да не се обличаме в такива костюми и да не ги правим по този начин. Така че по-скоро ще ви говоря за варианта с хубавата инфраструктура. Инфраструктурата, която е добре направена, добре премислена и добре планирана, и то най-вече за целта, защото винаги инфраструктурата е с цел да се извършва някаква работа. Нали, ние не правим нещо, което пряко клиента докосва, но винаги има някаква цел да поддържа нещо, което да работи добре. И всъщност един такъв постулат, който напоследък доста пропагандирам, че ако в инфраструктурата сме си свършили работата добре, целият номер е никой да не го забелязва. Това е всъщност класическия вариант на добре свършена работа. Ако всичко работи, никой няма да знае какво се случва отдолу. Нещата са чудесни. Ние обичаме да си, както се бъзикаме, обичаме да седим в един студен тъмен ъгъл в офиса, се крием от всички и нещата просто работят, да си гледаме мониторинга и да знаем, че всичко е наред. Така че говорим за инфраструктура и как да направим добре това, което ние сме сготвили поне до момента. В този ред на мисли искам да ви кажа какво правим ние като компания тук. DocMaster е създаден през 2014 година и всъщност правим продукти за архиви, за институционални архиви, архиви по смисъла на общинските архиви. Това цялото нещо е в Норвегия. Норвегия е много интересна държава. Там от 1984 година хората са започнали да мислят за това да си направят национален стандарт за цифрови архиви. Значи това е преди колко, преди над 35 години, те са започнали да правят стандарта NOARC, с който да вкарат в някаква рамка продуктите, които ще се занимават с цифрови архиви. Тогава, разбира се, е бил просто един журнал на какво се архивира цифрово. С годините това е прераснало до това да почне да хендълва, т.е. да обработва и цифрови документи, документите, които са родени в цифров вид до ден днешен, където вече това е един доста голям документопоток. Ние правим един продукт, всъщност този продукт е одобрен от самия Национален архив на Норвегия по отношение на стандарта на ORC5, което е съвременната версия. И казвайки архиви, да ви разкажа каква е трудността там, има три проблема и три компонента на трудностите с архивите и това си тръгва още от класическите архиви. Значи какво, колко път сме си говорили с... Има ли архивисти тук? Супер, няма начин да се изложа днеска начин. Проблемите с архивите са, че... Това е една такава материя, в която непрекъснато ти трябва повече сторидж, защото де-факто там непрекъснато ще натрупваш, непрекъснато ще идват още и още документи, непрекъснато трупаш повече пространство. Едно време са били стелажи, сега при нас с цифровите архиви е повече пространство, чисто като сторидж, но пространството е единия ключов компонент. Втория ключов компонент е сигурността и защитеността на данните, като под сигурност тук не говорим само за вечната параноя, нали, че някой ще ни открадне данните или нещо ще бъде
ликнато, това не винаги е най-генералният проблем, колкото това, че данните трябва да бъдат опазени и съхранени. И всъщност, когато кажем съхранени, идва и големия проблем с архивите. Какво наричаме съхранение и какво наричаме long-term preservation или дългосрочно съхранение? Ами при архивите има един такъв проблем. Значи, като сме правили бекъпи преди на база, идва някой и казва, ти тази база трябва да правим бекъп и всяка седмица да държим една година назад. Една година е супер. Две години е окей, пет години става. При архивите хората имат една много трудна дефиниция, която е за вечни времена. Какво значи за вечни времена? Ами това е архив, в крайна сметка това е някакво културно наследство, може да има много съществени неща и понякога неща, които влизат в архив, може да не бъдат потърсени с години. Най-малкото това, което влиза от институционалните архиви, в националните архиви, дори в България. В България, например, срока е 20 години, т.е. нещо, което вие сте подали в общината след изборите, влиза след 20 години като архивиране, т.е. чак след 20 години се прехвърля от общината в националния архив. И оттам кога някой ще го потърси, кога ще му бъде полезно, никой не знае, но рано или късно излизат неща, които са ни нужни. Така че long-term preservation, това дългосрочно нещата да продължат да съществуват като данни е много ключов компонент при архивите. По отношение на разрастването на данните, драмата е такава. В миналото данните като информация, книги, писма и всичко, те са непрекъснато са нараствали. Да, това е било проблем в архивите, но днес в света на цифровите данни всъщност имаме един доста по-голям проблем. Тази компания IDC е там International Data Corporation, ако не греша, те правят от много време едно такова проучване, какво става с данните в световен мащаб. И много отдавна се видя, че данните в световен мащаб растат по нещо, което много наподобява експонента. Те прогнозират горе-долу колко зетабайта данни ще имаме в света. И големия проблем е, че тази графика сме извадили някъде преди година. На графиката горе пише 163 зетабайта през 2025-та, това е след 6 години, по-малко от 6 години. Всъщност, в момента информацията не я намерих като графика, но данните са коригирани на 175 зетабайта. Тоест грешките вече варират в порядъка на колко? На 10-12 зетабайта за след 6 години и това е все по-голямото разрастване на данните. Все повече данни ще има. Среща тия проблеми ще се задълбочат. И когато трябваше да си мислиме за как да се справяме с този проблем, как да обработваме все повече данни в архиви и как това нещо да работи години напред, ние установихме, че имаме три основни цели. Трябва да мислиме за скалируемостта, класическа задача в архивите, трябва да мислиме за целостта на данните, за интегритета на данните, т.е. това те да не се счупат през времето, да не се счупат през годините, да не изчезнат и да нямаме дупки. И разбира се за секюритито, пак казах ви в няколко аспекта. Това бяха реално и проблемите пред инфраструктурата ни. Т.е. трябва ни нещо, което да можем да скалираме, да поддържаме стабилно и да бъде защитено. Задачите пряко се пренесоха към инфраструктурата и към сървърите. Под инфраструктура имам предвид просто сървърите, на които ще върви приложението. Поглеждайки назад, в нашата компания преминахме през няколко етапа. Всъщност сме преминали доста и преди дори да почна аз. Но минали сме през етапите, в които съвсем в началото, когато не сме имали много клиенти, сме използвали отделни виртуални машини за всяка инсталация. Това работало много добре, но разбира се, всеки вече се сблъска с това, че това не скалира дългосрочно. Тези виртуални машини под формата на някакъв VPS са ни предоставени от доставчик, но в един момент оверхеда от това да пускаме отделна инстанция или отделен сървър за всяка инсталация, дойде твърде много за това. Преминахме към контейнери, тогава към LXC контейнери, чисти LXC контейнери там с туловете, които си върват LXC контейнерите, на Ubuntu 14 първоначално, после на 16. В 16 даже LXC-то си върви общо взето вградено и LXC контейнери, но отново бяха под формата на менажирани контейнери. Проблема с скалируемостта на това нещо дойде тогава, когато започнахме експоненциално да имаме повече клиенти, тези клиенти да се разрастват и като бройка, и като обем на данните и трябваше да имаме повече контрол върху инфраструктурата. И всъщност преди около 3 години имаше такава дискусия, всъщност какво да се избере за основа на следващата ни инфраструктура, която вече да е изцяло в наш контрол. И по отношение на скалируемостта, задачите тръгнаха в две направления. Едното беше хоризонтално, т.е. трябват ни повече на брой контейнери, много повече, т.е. трябва сами да можем да си ги пускаме, трябва да можем да ги управляваме, защото ни трябват и девелопмент и тестови среди, трябват ни и среди за повечето клиенти. В същото време обаче вертикално нещата ставаха все по-мащабни. Почвахме да имаме по-големи клиенти с по-големи обеми данни и отново трябваше да се помисли и за тази част.
И трябваше да изберем някакъв стек от технологии, който да може поне за близкото бъдеще да ни гарантира какво можем да използваме инфраструктура, на която да разчитаме. Абе, с две думи казано, не искахме да правим инфраструктура за пореден път, по примера на улиците тук, нали, правиш го и след 6 месеца пак го ремонтираш. Търсихме нещо малко по-дългосрочно. Опциите, които седяха пред нас, са естествено, щом толкова много пиля за скалируемост. Първият отговор е естествено публичен клауд. Публичният клауд е изключително добро решение, много скалируем. Там някой е направил инфраструктурата вече, взети са сървъри, има кой да ги поддържа, поддържа железата, има много свободен ресурс в момента, в който поискаме да пуснем нова инстанция, нова машина, ще имаме ресурсите, знаем, че ще ги имаме. В това отношение е добре. Относително секюре. Сравнително малко пъти са хаквани публичните клаудове, сравнително малко пъти изтичат данни от тях. Не е най-страшното нещо. Има обаче един доста проблемен момент, се оказа. Всъщност, говорейки за архиви и за една такава пипкава информация, която е национално наследство и някакво културно наследство, оказа се, че имаме някои трудности с юрисдикцията, които понякога могат да се окажат доста оплетени. Всъщност за Норвегия няма нито един от големите публични провайдери на клауд услуги, който да има локална точка там, а за сметка на това ние имаме клиенти, които имат твърдото изискване данните да не напускат Норвегия, а и за всички други това е притеснително. Нали, когато говорим за клауд, класиката в жанра е, нали, знаете картинките с хората, които изстрелват там някакви папки, нали, контейнери с документи към облаците, нали, всичко се разпилява. Е, никой не иска това да му се случва с данните. Особено хора като архивистите, които наистина това са го взели при сърце и си държат на данните. Но с юрисдикцията наистина имахме проблеми. Тоест, това да изнесем данните от Норвегия се оказа доста първи и базов такъв конфликт. Затова естественото решение, което дойде е, не можем ли да си направим частен облак? Естествено, че можем. Ще си вземем някаква инфраструктура, ще си вземем сървъри, ще ги сложим в дейта център в Норвегия. В Норвегия има много хубави дейта центрове. Това решение ще ни даде достатъчна скалируемост до момента, до който ние трябва да добавяме хардуера, но за сметка на това, като бройки контейнери или инсталации, които можем да поддържаме, ще стане, ще ни свърши работа. Относително секюре, от гледна точка на това, че поставяме го в някакъв дейта център, ние си отговаряме за цялата формулировка на сигурността около сървърите, разчитаме, че дейта центъра е сравнително защитен. Такива места са. Наистина, говорим за хубав дейта център, не за мазе. Първият сценарий за Private Cloud беше с виртуални машини. С виртуалните машини обаче много бързо, нали, естествено, минали сме там през опита от виртуални машини към контейнери, излезе проблема, че ще имаме оверхеда, нали, ако стартираме виртуалки, затова си помислихме веднага за сценарии, не можем ли то Private Cloud да го направим с контейнери. Освен това, контейнерите през последните години бяха много модерни, те много по-добре ще скалират, достатъчно секюр са и за това нещо ще говорим. Нали, достатъчно секюр са. Дали са толкова секюр, колкото виртуалните машини? Не, не са. Но са достатъчно секюр и са доста леки. Това беше предимството. Т.е. ще правим Private Cloud, много подобно на както би изглеждало с VMK, ще направим компромис с дали имаме толкова добра изолация, но за сметка на това пък ще получим много по-леки контейнери. Това беше общо взето идеята. Контейнери най-разни. Номера обаче, че накрая всичко отдолу е едно и също. Трябваше да изберем кои контейнери са за нас. В нашия случай изборите общо след се сведоха, с LXC си бяхме играли, беше излязло вече LXD. LXD е едно надграждане върху нормалните LXC контейнери. По-добър менеджмент, по-добри инструменти, по-добър набор от инструменти, по-готино управление. Другия много популярен вариант по това време беше Docker. И тръгна естествено дискусията, кое от двете да избереме. Docker на свой ред е такъв тип контейнеризация, която е основно се фокусира през годините и все повече задълбава в това да имаме едно приложение в контейнер. Ясно е, че не всички го ползват така, но това е идеята. Особено вече в по-сложните варианти с Kubernetes и така нататък. Докера, идеята му е всяко приложение да си бъде отделен контейнер, да можеш да описваш сервиси, да можеш да описваш този контейнер е с Apache, този контейнер е с еди-кво си. Това му е в основната концепция и следователно там проистичат други въпроси. В докера хората са ни казали, един процес, най-добре, този процес върви там в бекграунд или белким кът сервис или каквото и да е, но стартира се един процес, контейнера е това, един процес, не да се надиплят 16 процеса вътре, което автоматично произвежда и следващите, нали, основни фактори за докера. Не трябва да държим данните вътре, не трябва да се изсечваме в контейнера и не трябва да правим конфигурацията вътре в контейнера.
Това са базисни неща за докера. Навсякъде това препоръчват. Ясно е, че не всеки го ползва така, но това се препоръчва. Поради редица причини, но най-вече защото идеята на докер контейнерите е те да бъдат временни. В най-добрия случай правиш нещата, тръгват и ако нещо искаш да смениш приложението, а качиш нова версия на Apache или на каквото ползваш, на Nginx, на каквото е там вътре в този контейнер, да можеш, биеш шута, стартираш друг контейнер, но данните са отвънка. Там си има концепцията за волюми и така нататък. Са, ние сме инфраструктурни хора. Не обичаме толкова девелопърски и апликейшън фокусирано нещо и търсихме нещо малко така по-железарско. По-железарското, което веднага ни изскочи, е LXD. Що ни хареса LXD? Защото класика в жанра. Нали, на инфраструктурни хора няма как да не им хареса нещо, което си е много подобно на виртуални машини. Пак ви казвам, технологиите отдолу са същите. Значи това са Linux namespace-ове, с C-групи, с каквото и да е. Но в случая с LXD-то, контейнерите са проектирани така, че много да наподобяват виртуална машина. Тоест да можем да си ги менажираме простичко, като всеки контейнер си получава отделно IP адресче, да си им задаваме CPU, RAM, волюми, волюма си е фиксиран, държим си данни вътре в него, абсолютно като виртуална машина. Единственото, което не се случва е, че не се зарежда още един кърнел като виртуалната машина. Там идва улекотяването. Вътре могат да върват колкото искаме процеси и най-вече контейнерът е постоянен. Тоест, имам предвид по отношение на данните. Идеята му не е да го забършиш. Значи той си получава някакъв адрес, може да му сложиш статичен IP адрес, но много наподобява виртуална машина. И на въпроса как да използваме правилните инструменти в нашата инфраструктура, ние си формулирахме следните няколко постулатчета. На първо място, ние нямаме динамично товарене. Значи говорим за архиви, там няма такава динамика. Няма днес да ти се изсипат 113 000 нови общини, които да се регистрират на нашата платформа и да качват данни. Няма тази динамика, няма както в други приложения. Съответно, на нас не ни трябва да имаме един клъстър от 6 контейнера, който до вечера да може да скелне на 170 контейнера, после на 1000. Това нещо не ни трябваше, нямахме нужда от динамика. Това ще стане супер с Docker или с Kubernetes или с каквото и да е. Но сметка на това много си държахме на постоянността на данните, т.е. да знаем кои данни къде са, кои данни в кой волюм са. И държахме на добра изолация. Отново, има проблеми с изолацията, но това е при всички контейнери. Не е толкова добре, като при виртуалните машини. Това е отново заради защитеността. Естествено, вече ви е ясно още от заглавието, че избрахме LXD. Избрахме го най-вече заради това, че много ни наподобяваше варианта с виртуалните машини. Всъщност, нашето приложение може да се разгледа като нещо полумонолитно. Всъщност са няколко приложения, комуникират се през сервиси, но сме много далече от архитектурата на микросервиси. Специфика на това, което правиме. Специфика просто на това, което сме направили като приложение, но не сме микросервис ориентирани. Нямаме и нужда. И пак нямаме нужда от динамиката. И заради това нещо много се фокусирахме на LXD. Всъщност това, което си дефинирахме като наш частен облак, изглежда горе-долу така. Купуваме си хардуера. Тук не се вижда, има една граница, но хардуера го наемаме всъщност или го купуваме, пращаме го в дейта центъра, отдолу някой ни дава ток, дава ни цялата останала инфраструктура. Но от физическия хост нагоре си отговаряме изцяло ние. Взимаме си хостове, солидни машинки с много RAM, слагаме LXD-то отгоре и ще го правим както с виртуалните машини, ще си пускаме контейнери, ще си оркестрираме цялата архитектура. Във всеки контейнер ще имаме по една отделна инсталация, отгоре рутера, защото по принцип си хванахме и мрежата да си управляваме. Тоест от двете страни сме затворени, какво става вътре изцяло в наш контрол. Инфраструктурно ни хареса. Това беше идеята. Беше и оказва се достатъчно бързо за деплоймент. Нали, има много удобства, че доста бързо можем да стартираме контейнер, тъй като само приложението се стартира. И останалите неща вече ви ги споменах. Това, което гледаме около LXD-то и което ни е нужно, нали, понеже финализираме вече, че това ни е избора, това, което ни беше нужно и се оглеждаме все още, е метод за оркестрация и кластеризирането. Кластеризирането идва в LXD3, ние още не сме мигрирали изцяло на LXD3, но кластеризирането по смисъла на група сървъри да могат много по-плавно да си прехвърлят контейнерите, това идва с LXD3 и вече общо взето доста изпечено. Оркестрацията, готиното нещо е, че OpenNebula от последните си версии, не знам дали вече прескочи бета етапа, но 5.8 на OpenNebula приехах LXD-то като хипервайзър, което беше още едно доказателство, че този тип контейнери всички ги виждат повече като виртуални машини. Приехах го като още един тип хипервайзор, редом с KVM и останалите, въпреки че това въобще не е правилна техническа дефиниция. Значи това не е хипервайзор, тук няма отделни ядра, които върват.
Кърнала си е един в основата контейнери са. Само, че всички го виждат така. Просто наистина е много лесен за менажиране по този начин. Оказва се, че работи. Избрахме LXD, скалира се. Значи редим по 40-50 контейнера. Редим по 40-50 контейнера на хост, не защото хостовете са малки, просто защото контейнерите ядат доста RAM поради специфика на обработката на документи. Значи говорим за 40-50 контейнера, всеки от тях с 12-16 гигабайта RAM. На хостове, които са обикновено 512 или нагоре гигабайта RAM. Редиме няколко десетки такива хоста и като скалируемост това се оказа много добре. Много бързо, Sensible общо взето успяхме да автоматизираме доста неща и инфраструктурно ни е много ясно къде какво се случва. Това беше супер ключово за нас. Не искаме някое животно да ни управлява, значи параноици сме на тази тема. Но скалируемостта си я докарахме. Идва въпроса с целостта на данните. Естествено, като заговорим за това нещо, трябва да говорим за файловата система. Като Storage Backend имаме 4 избора с LXD. LXD-то стандартно върви с 4 варианта. Единият от тях тук отсъства, защото е несериозен. Той е директори и инструктори, т.е. на файловата система на хоста да се правят отделни директори и това за продъкшън естествено не става. Няма да има нито изолация, освен това няма как лесно да се бекъпва, няма снапшоти. Нали, затова отпада този вариант. Другите три варианта са класически LVM, Logical Volume Management, BTRFS, което е много модерно, и ZFS, което не е много модерно, но е много старо. Виждате, че по тази табличка, ако ги сравните, няма сериозна разлика. Значи LVM-а той си е с друга насока, може би всеки Linux човек се е блъскал поне няколко пъти в стената с LVM и си е забърсвал нещо. Той е много стабилен обаче, но има малко по-друга насока. Идеята му е чисто волюм и чисто върху физически сторич. И затова някои много елементарни функционалности, като image transfer и container transfer, естествено не съществуват като концепции там, защото не му е била идеята да бъде бекенд отдолу на някаква контейнеризация. LVM-а си е правим си дялове. Както едно време, извинявайте, аз малко Windows човек и щях да кажа F-диск. Може ме изгонят. За другите две е интересно обаче. BTRFS срещу ZFS. Тук е един сблъсък малко на поколения. BTRFS-а, макар че от много отдавна се раздвижва и се развива като файлова система, общо взето не беше много популярен преди навлизането на Docker. Много е готин от гледна точка, че наистина се акцентира нещата да се направят наново и да се направят гъвкави и да работят добре. Проблема обаче, че сядайки да дискутираме BTRFS, всеки дигна ръка на въпроса кой е виждал BTRFS-а се чупи повече от 4 пъти за един ден. За съжаление, преди 3 години това нещо не беше много стабилно. Факт е наистина. В смисъл, в момента много неща са оправени, затова не искам да го храна. Който иска да изтества LXD с BTRFS, пробвайте го. Много неща мръднаха, развива се. Обаче другото нещо, ZFS-а, е нещо, което се е развило преди години. И сега общо взето му се изчистват вече съвсем детинските неща. Ние ползваме ZFS върху Linux. Това е малко по-различно, защото знаете, ZFS идва от една друга такава структура там от Unix средите. В Unix-а той си е доста native, в Linux-а не е толкова native, но в Ubuntu ZFS-а е вкаран доста добре и доста умело и работи. Сега тук преди лекцията срещнах Мариан, той ме подсети за един бъг, който ние хитваме. Има бъгове още. Бъга е с маунтването, има маунтването на файлови системи и има бъгове още в ZFS под Linux. Зависва, в смисъл маунтвата и някоя файлова система зависва целият ZFS. За съжаление случва се. В смисъл не ви казвам, че е перфектно, но е много изпипано. Значи за сравнение с BTRFS, това зависва, рестартираш по стар Windows-ки обичай, нали, и нещата тръгват. Ама с BTRFS е гадно. В смисъл там сме удрили гради и с Docker и като бекенд на LXD съм удрил гради по смисъла на апдейтва се BTRFS, апдейтваш кърнел, примерно апдейтват се там разните неща, свързани с BTRFS-а, повече тази файлова система не може да се маунтне. Почваш да си вариш данните с пинсетата отвътре. И това категорично не ни хареса като бекенд. И има още една причина да изберем ZFS. LXD обожава ZFS. Всъщност самите Canonical, които са компанията, която така доста солидно седи зад развитието на LXD, в последните години самите те казаха, че те ще с две ръце за LXD-то работи основно върху ZFS. Значи поддръжката на ZFS и интеграцията на ZFS с LXD-то е толкова тясна, че те си обявиха, че от тук нататък това ще е техния избор за Storage Backend. Така че от здрав разум решихме да заложим на това, което хората ни препоръчват. ZFS-а го стъпваме така. Взимаме
много голямо количество диска, не много, голямо количество дискове. Взимаме 8 диска, правим ги в един масив. Той един масив е от тип RAID Z2. За хората, които не са толкова с RAID Z, нали, което си е ZFS-ката концепция, това е RAID 5 с 2 Parity диска. Тоест най-добре ще да работи, ако са 7 диска, един сме го сложили да има излишък. 8 диска, RAID Z2, 2 диска са Parity, останалите там редуват данните по някаква схема. Това нещо се оказа, че работи хубаво и бързо с 8 диска, защото на обикновени ротационни дискове стигаме до 800 мегабайта, като пак на нас динамика не ни трябва. В смисъл, никой не пише архиви с 800 мегабайта в секунда. Все още никой не произвежда чак толкова данни. А ако все пак някой произвежда данни с 800 мегабайта в секунда, имаме вече коравия сетъп с NVMe-та. Там сме сложили пак 8 NVMe диска, т.е. не диска, да извинявайте, платки на PCI Express, 8 животни по терабайт и 900. Тия неща в RAID Z2 отново, с цялото redundancy, 12 гигабайта в секунда. Ако някой пише архиви с тази скорост, ево, нали, от тук нататък ще измислим нещо по-сложно вече за тях. Но това ни е сетъпа с ZFS-а. 8 диска, директно ZFS-а ни прави RAID-а. И след малко ще говоря защо е това нещо. Удобството е, че това ни осигурява почти целия стек, който ни е нужен. Тоест, дава ни квотите да си определим колко ни трябва на всяка файлова система за всеки контейнер. Дава ни обаче и volume management-а, т.е. че директно можем да закачаме определения volume към контейнера. Плюс, че си правиме data redundancy-то, в смисъл RAID е направен от ZFS, въобще ето всичко в едно. Уникално решение, миксер спералния. И работи добре, в смисъл като перформанс не е някакъв обикновен софтуерен RAID, нали? Пипнали са го, добре е. И ни дава още едно нещо, за което доста ще ви поговоря. ZFS-а и това, което най-много ни хареса и много ползваме ежедневно в комбинацията с LXD, е много основоположен на един принцип, който се нарича крава. Светата крава. The holy cow. Става дума за copy-on-write всъщност. Copy-on-write е един такъв базов принцип в въобще, когато говорим за данни. Значи, това не е технология, не е нещо свързано с файлови системи. Copy-on-write, на който не му е ясно, copy-on-write е имаш някакви данни, ще променяш нещо по данните, не пипаш данните, докато не си си записал новото. Каквото е ново, каквото е промяна, каквото е някаква делта, го пишеш на друго място и не пипаш оригиналните данни. Когато завършиш списането и промяната, нали, се прави копия, просто и почва да се работи с новото. Принцип, нали. Готиното с този принцип е, че всъщност всичките снапшоти в ZFS са много базирани на copy-on-write. И всичко свързано с ZFS е базирано на copy-on-write, което дава у нас сигурност, за която говорим. Точно за това, което търсиме някаква файлова система, която да ни осигури сигурност, че когато да вземеме снапшот, той ще е консистентен. Пак нямаме динамика, значи няма да се притесняваме вътре базите, дали си записали всичко, нямаме такава динамика. Но въпросът е, ако направим снапшот и той стане мигновено, защото в момента, в който кажем направи снапшот на ZFS-а, той става мигновено на секундата. От всичко ново, като делта се пише отделно. Интересува ни този снапшот да можем да боравим съвсем спокойно с него. Защото на тези снапшоти са ни базирани бекъпите. Всъщност изцяло на ZFS снапшотите са ни базирани бекъпите по смисъла на, че работим съвсем просто. Правим снапшот, вярваме, че той е консистентен и той наистина е консистентен към момента, в който сме го взели. И него директно можем да почнем да го трансферираме на друг хост. Бекъпите ни работят така, периодично на всеки час, например. Взимаме, правим снапшот на всичките 50 контейнера и почваме да трансферираме каквото има към бекъп хоста. In case of emergency, т.е. когато щупиме нещо, защото най-често е операторска грешка, като щупим нещо или когато правим някакъв fire drill да изтестваме бекъпите, имаме два сценария. Единият вариант е да трансферираме снапшотите обратно на оригиналния LXD хост. Другия вариант е, разбира се, да ги дигнем на друг хост, ако наистина нещо се е щупило. ZFS, навсякъде където има ZFS, можем да си преместим снапшотите и да си стартираме контейнерите от тях. Третия вариант, който е абсолютно крайен, но в някакви среди, които имаме примерно за тестове, сме пробвали. Третия вариант е, че at the end of the day можем дори бекъп хоста да го направим LXD контейнер хост, защото всички снапшоти са вече там. Не говорим за прилични обеми, говорим за 50 терабайта от всеки хост, които ги изнасяме. Ако не искаме да го местим цялото това нещо, за да го възстановим някъде, мога да го дигнем върху, ако наистина е зор, да го дигнем върху бекъп хоста. Но навсякъде, където има ZFS и сме си прехвърлили снапшотчета, можем да си запалим контейнера от тях. Това е много удобно. Пробваме го с много fire drill-ове, редовно правиме. За сега не сме докарали до там някакъв снапшот да не може да възстанови контейнера, на който е направен. И наистина ги възстановява в доста стабилно състояние.
губиш данните, които си изгубил. Ако има някаква разлика между последния снапшот и последните данни, но това е. Другото предимство, и което много често използваме от тези стабилни снапшоти на ZFS-а, е за клониране и мигриране всъщност на контейнери. Мигрирането като процес, т.е. ако трябва да преместим един контейнер на друг хост, всъщност в самото LXD, отново тук идва добрата интеграция, там имаш move на контейнер и този move работи изцяло с ZFS-а. Т.е. той прави снапшот и почва да ползва на ZFS send и receive. Send и receive са две команди, от едната страна сендваш, през чист SSH, от другата страна получаваш и то си го пише като dataset, т.е. като волунче в dataset на ZFS-а. Минали този трансфер, снапшот е прехвърлен и може да си, ако е мигриране, можеш да си прехвърлиш вече последните делти, да изгасиш контейнера и да го стартираш на новото място. Готиното е, че пак ви акцентирам на това. LXD-то е много тясно интегрирано с ZFS. Буквално грешките, значи ако стане някаква грешка при мува, това, което ви плюе директно грешката от ZFS. ZFS, не знам си какво, не знам си що, нали, почва да ви реди там. Вие сте изпълнили LXD команда, но това ви говори за ZFS. Супер тясно интегрирани. Клонирането се оказа супер удобна функционалност. Клонирането е супер удобно, когато правим някакъв девелопмент. И колегите, логично, слава Богу, нали, решават преди да изгърмиме нещо върху продъкшън данни, да го изтестваме разумно. Само че проблема с изтестването е, че става дума, нали, викат, тук има един клиент, дето има 6-7-8 терабайта данни, можем ли да пуснем едни тестове да видим дали ще успеем да ги потрошим от раз. И сега на нас, нали, тия 6-7-8 терабайта данни не ни се копират. Пак идва готиния фичър на copy on write. Copy on write означава още едно нещо. Ако направим един снапшот на 6 терабайта данни и направим нов контейнер от този снапшот, това е да клонираме дейтасет, т.е. започваме нов дейтасет само с делтата спрямо снапшота, който сме взели. Ако направим това нещо, всъщност ние не трябва да копираме 6 терабайта данни. Всичко, което те направят като тестове и колкото данни успеят да променят, само това ще се пише след снапшота. Но реално не ни трябва нито времето, нито пространството заделени за тези 6 терабайта. Те си седат оригиналните данни, само каквото колегите променят по време на теста, само това ще се напише. И това е много удобно, защото когато ни дойдат няколко човека да искат да тестват и да клонираме някакви големи контейнери, ще да бъде голям зор и най-малко ще да бъде бавно. А всъщност тук успяваме много бързо да им даваме тия клонинги и доста гъвкаво да работят. За всичките тия неща сме благодарни на ZFS и на великата крава. В смисъл, готиното е, че наистина е стабилно. В смисъл, повтарям го нон-стоп, защото и други файлови системи го прокламират това нещо, но тук много пъти го тествахме във всякакви сценарии и клонингите излизат, значи клонираш някакъв дейтасет, стартираш втори контейнер, успоредно и до последно, каквото е писано в онзи контейнер, си излиза като данни. Наистина, пак няма динамика. Разбира се, че за нещо по-натоварено няма да е чак толкова розово. Но бързото клониране, миграциите и бекъпите, всичко това да ни го даде една файлова система и то супер добре интегрирано с самото LXD, така че всеки път да стартира контейнера, това за нас беше железен удар. Естествено, това е романтичният сценарий. Ние, инфраструктураджиите, не сме романтици, ще ви кажа и по-дебелата страна на ZFS-а. Няколко, нали, така, неща, които трябва да се знаят. Първо, ZFS-а с кравата му ядат RAM. Много RAM. Значи на това нещо му трябва много RAM. Особено има си добри препоръки спрямо скоростта, с която ще пишете в този масив, спрямо обема на масива, горе-долу колко RAM да предвидите. Но в крайна сметка това е софтуерен рейд с софтуерно управление на волюма, с барбар си прави едни read кешове ZFS, за да постигне ония перформанс хубав. Така че иска RAM. И това трябва да се знае. Значи хора, които тръгват да стартират ZFS на нещо, което е виртуалка с 512 МБ RAM, няма да тръгне. Значи ще е много зле. Затова ръмчица. Всичко тръгва от, ако не е голям обем, 2-4 ГБ RAM, колкото да си поиграете с LXD и ZFS, стават. Ако си пуснете една виртуалка с 2-4 ГБ RAM, работи добре. Надолу не остава място за нищо смислено. Друго ограничение, което го, нали, при BTRFS-а го няма, но при ZFS-а го има, можете да възстановите, да ролбеквате само последователно, т.е. само до най-стария снапшот. Това е, защото на ZFS-а му пука за данните, на BTRFS-а не му пука за данните, може да върнете до който искате снапшот.
на рандом, нали? Взимате някакъв преди две години, нали? Пускаме го. Какво става с следващите? Как ще се нареди веригата на снапшотите? Никой не знае. Нали? Но тук се държи на целостта на данните, затова може да се възстанови само последния снапшот. Това, разбира се, в кръга на шегата. При BDRFS е просто по различен начин е хендълнато снапшотите. Това трябва да го знаете от гледна точка, че ако направите снапшот и искате да се върнете на снапшота от преди две седмици, или ще ви накара ZFS, ще ви накара да изтриете следващите, или другия ви вариант, който трябва да се знае, отново да се ползва клонирането. При клонирането нищо не ви спира да клонирате от снапшот Z някъде във времето. Но да ролбекнете, т.е. да махнете всички следващи, изисква да ги изтриете. Това е разликата. Ако искате, можете да си клонирате дейтасета, т.е. да имате копия на данните така, както са били преди две седмици. Това става. Няма проблем с това нещо да тръгнете оттам. И една тънкост за квота и рев квота, тъй като ви казах, че това го ползваме за ограничение. ZFS ползваме за ограничение на колко данни може да съхранява всеки контейнер. LXD-то по дефолт използва нещо наречено квота. Квота включва данните плюс снапшота. И гадното поведение на LXD-то с квотата е, че като почнете да трупате снапшоти отвътре на контейнера, root файловата система изглежда се едно намалява. Тръгвате от 1 терабайт, стават някакви снапшоти, снапшотите са изяли 200 гигабайта и изведнъж вътре файловата ви система днеска е 1 терабайт, утре 800 гигабайта, следващия ден е 600 гигабайта и хората, нали, какво става, мене ми изчезва диска тук непрекъснато. Не изчезва, просто това е пространството взето от снапшоти. При квота, което е дефолтната конфигурация в LXD, при квота двете влизат в общото. Ако зададете 1 терабайт ограничение, двете влизат там. Рев квота е естествено обратното. Това означава, че гарантирате 1 терабайт на контейнера, а пък снапшотите излизат отвънка, ако имате, разбира се, физическото пространство. Но, нали, баланс. В смисъл, ние много пъти превключваме на рев квота. Елементарно е, сменя се за целия дейтасет, няма никакъв проблем. Просто казвам го, защото това е дефолтното поведение. По отношение на ZFS върху хардуерен рейд. Хората разнасят митове, че ZFS никога не трябва да се пуска върху хардуерен рейд и това е причината да изчезнат древните цивилизации и динозаврите. Да, това е пипкава материя. Значи, никой няма доказателство обаче за това. Никой не е бил там. За ZFS-а върху хардуерен рейд. Значи, пробвахме го. Чухме само за някаква централа някъде, че имала някакви проблеми, някаква ядрена централа там. Надявам се, че няма връзка с нас. Но при нашите тестове нищо страшно не излезе. Проблем обаче е такъв и е принципен. ZFS-а, пак ви казвам, той си прави рейда, той си гледа дисковете, гледа им статуса. Като има проблем, дори смарт грешки, дори грешки при писане, комуникационни грешки към диски, така нататък, ZFS-а ги вижда, реагира на тях, дава ви аларми. Като го сложите върху хардуерен рейд, хардуерен рейд му скрива всичко. Тоест, или ще трябва да гледате на две места. После вече тръгват по-дебелите проблеми при кеширане. Нали, ако сложите хардуерен рейд с кеширащ памет и с кеширане, да, тази памет има там някаква батерия и така нататък, ама какво се случва? ZFS-а си вярва, че си е записал данните. Той обаче ги е предал на рейд контролера. Рейд контролера вика, всичко е записано, само да го запиша. Нали, почва да пише в паметта и естествено, нали, практиката показва, че уния батерии на рейд контролерите се скапват винаги, когато спре тока. За да не дублирате неща, трябва да се преглътне това, че ZFS работи достатъчно добре като софтуерен рейд. Доверете му се, ползвайте го наголо. Значи никой не е доказал, че не работи добре, няма преки грешки, но тръгват и дълбоки проблеми вече. Подреждане на сектори, на блокове, извинявайте. Подреждане на блокове, размери на блокове. Ако не вижда какъв е хардуерният диск, физическият диск отдолу, ZFS няма да го направи най-оптимално. Така че ако искате да го използвате, доверете му се. Животинката е по-стара от много хора в тази зала. Доверете му се, работи. Но не е добра практика това с да е върху RAID. С това си докарахме целостта на данните. Работи. Пак. Дойде един последен въпрос с security-то. То е доста оправено. Нали? Доста е добре. Няма много неща за притеснение там. От към application колегите вършат чудесна работа. Здраво е, стабилно е. То общо взето и с ограничен достъп. Имаме контрол на достъпа на приложението. Там нещата са опечени от към девелоперите. От към мрежа, това, което си дефинирахме като наш частен облак, го поставихме за тени рутери. Тия рутери правят един масивен фаервол. Има хора, които си достъпват, извинявайте, хора, има институции, които си достъпват архивите изцяло през VPN, през IPsec. Другия вариант е през фаервол с много стриктен списък. Но и тук сме сравнително добре. От към данни за изолацията между контейнерите, това, на което най-много разчитаме и не ви казах досега, е, че
Изолацията идва от това, че ние сме изцяло в контрол на какво има на тия контейнери. Никой не пуска външни приложения. Значи няма какво да се лъжеме, контейнери са, нямат изолацията на отделни кърнали. Сиреч, най-вероятно някой може да го пробие, но ние нямаме външни приложения. Всичко е в наш контрол. И затова сме спокойни, че няма кой пряко от приложение да достъпи данните на друг контейнер, там CPU, бъговете и така нататък. Тези неща не ни притесняват пряко, защото ние непрекъснато сме в контрол на вътре какво има като приложение, непрекъснато сме в контрол какво влиза, ако помните картинката, какво влиза през интернет. И остава един момент, контроли сме на физическия достъп. Физически какво може да се случи с тия сървъри? И въобще трябва ли да ни притеснява? Трябва ли? Но ни казахме, че тия сървъри са в някакъв дейта център. Ами, интересен факт е, че дейта центровете понякога имат дупки. По-интересно е, че дейта центровете понякога имат прозорци, но понякога имат и дупки в тия прозорци. И съответно през тия дупки понякога могат да влезнат и външни лица. Моля, запознайте се с Елена в дейта център. Да, сигурно много хора сте го виждали това нещо. Това не е да си правим майтап на колегите, които сигурно целия уикенд са били на пангара. Идеята е, че винаги стават грешки. Разбира се, не ни притесняват тия грешки, че някой ще нахълта взлом в дейта центъра с танк. Притесняват ни много по-базови неща. Притесняват ни неща от типа на какво става, ако декамишнваме дискове. Защото ви казах, една задача пред нас, като планираме инфраструктура за архив, е, че това нещо трябва да работи след много години, живот и здраве. И съответно, през тия години ще сменяме хард дискове. Какво става с тия данни, ако един хард диск го скапе се нещо и го смениме, но не знаем какво се е случило. Нали? Те се унищожават обикновено, но все пак има междинни фактори, които нещо може да стане. Ами, за да спим спокойно, защото сме много напрегнати инфраструктурни хората, решихме да си добавим едно последно ниво на физическа защитеност. От към мрежа сме защитени, вътре знаем какво става, искахме само от към физически достъп да сме защитени и да знаем, че данните няма да избягат от нас. Затова решихме да използваме Lux или Linux Unified Key Setup, което ни позволи да си криптираме целите дискове. Всъщност сетъпа започна да изглежда по този начин. Всеки от 8-те диска беше криптиран с Lux. В нашия случай ползваме един ключ за всичките дискове на един сървър. Но пак, нали, дискове, криптираме ги всеки от тях, Lux е върху тях и ZFS-а се появява чак когато разкриптираме всеки от дисковете. Значи, Lux-а прави така, че данните, които са в покоя на хард диск, ако извадим един хард диск, данните са криптирани. Това е номера. Това е цялата тайна. Това нещо беше основно за, наистина, както ви казвам, ако нещо стане с дисковете и трябва да ги разкарваме, да можем да спим спокойно, че нищо няма да излезе от тях. Разбира се, че са част от масив, но в крайна сметка, at the end of the day, мога да махнем цял хост, да го пенсионираме, и там имаш всичките компоненти, с Lux-а сме защитени, че веднъж изгасен няма да могат да се възстановят тия данни. Интересното за Lux-а, което исках да ви кажа, е, че да, защитава ни от физически достъп до, т.е. от физически брич на данните, някой да ни щипне дисковете. Защитава ни в случай, че пенсионираме дискове. Най-интересното, заради което го включваме в тази презентация, е, че първоначално си мислехме, че това ще даде страшен перформанс кост. Не е така. Реално машините са двупроцесорни машини, не най-топ-енд процесорите, но стабилни процесори. Оказва се, че работи съвсем reasonable. Изобщо не усещаме практическа загуба на перформанс. Оня перформанс с стотиците мегабайти в секунди, да ви казах, който на нас и ни е предостатъчен. След криптирането не виждаме сериозен кост. Единственото нещо е, че изисква ръчна интервенция. Ако рестартираме сървъра, трябва някой да ходи да отключи дисковете преди да се маунтне ZFS-а. Това е, но това е и защитата, реално. Идеята е няколко хора конзолно да достъпи сървъра и го ребутне, да не мога да щипне данните. Добавям акцента пак, че не видяхме сериозен кост в перформанса. Еми всъщност с това нещо си изглобихме картинката от трите нужди. LXD-то ни даде скалируемостта, ZFS-а ни осигурява една стабилна файлова система и за security-то ви казах, на много слоеве е поето, мрежовия слой е изобщо отделна тема и някой друг път ще го говорим, но накрая нашия клауд изглежда нещо такова. Имаме физически хостове, отдолу сме защитени, че никой няма да щипне дисковете, да ги измъкне и да ги изнесе. ZFS-а ни дава целостта на данните, LXD-то ни дава скалируемост, че лесно можем да пускаме контейнери и са леки. Отгоре редим контейнерите с приложението. Мрежата е в наш контрол, защото е Private Cloud. Осигуряваме VPN-и до тия сървъри, т.е. до тия контейнери, извинявайте. И хората са спокойни, че не нарушаваме това правило за юрисдикцията и всичко си е на място. Това беше нашата инфраструктура. Благодаря ви, аз съм Стоил, забравих да кажа.
Само позитивен фидбек. Негативният е с друг QR код, ще ви го дам отвънка. Имаме време за въпроси. Добре. Е. Тествали ли се инкрипшена на ZFS вместо Lux? Да, всъщност, когато, защото казах, че е ZFS on Linux, когато тръгнахме да мислим варианта с криптирането, още не беше вкаран в Ubuntu-то, затова тогава го пасувахме, след това сме го тествали, виждаме, че има голямо развитие в последно време, със сигурност скоро ще му дадем още една итерация. Просто преди 2-3 години не беше в Ubuntu-то, не искахме да вкарваме външни неща, нали, къстъм билднати, и затова не сме заложили на него и решихме това с Lux. Но има развитие там и си струва да се пробва. Благодаря за лекцията, която представи. Искам да попитам, всъщност вие ползвате Ubuntu сървър, а пробвали сте примерно Proxmox, който също поддържа ZFS и е предвиден точно за контейнери, поддържа XD също. Той по дефолт, поне до преди няколко версии, работеше с SevXC, ама не с SevXD. Разликата е менеджмента отгоре. Ама ние сме си, доста сме свикнали вече с управлението на контейнерите, от към имиджи, от към миграции и такива неща. Добро решение е, просто не сме тръгнали с него. Пак контейнерите отдолу са същите. Валидно е. Здравейте, искам да попитам нещо свързано с пинцетката. Какво се случва, когато все пак стигнем до пинцетката в ZFS? Какви са туловете, които бонус използват за екстрактване на данните от такава операционна, от такава файлова система? Честно казвам, няма да мога да отговоря директно, но ключът е, че ZFS е наистина стара файлова система. Сиреч наистина може да се чете много, и то от сериозни четива, в смисъл от Oracle, Forming Oracle, от всякакви други солидни компании, които го ползват. Богато е на инструменти. Не сме, нали, чукна на дърво, не сме стигали до там. Значи това, което мога да кажа е, че като сме го скалупвали от дискове, от отделни дискове, събираш метаданните, сравнително лесно пали. Но има и много информация за четене. Може би това не ни харесваше в BTRFS, че е младо още и туловете се сменят непрекъснато. Изпитано е, сигурно ще се намери. Аз исках да попитам тези 800 мегабайта в секунда, които казахте. Това линейно писане, четене, има ли голям overhead за писането върху RAID 6 алтернативата на ZFS? Дали има разлика между, ако беше хардуерен рейда с ZFS? Значи, на първия въпрос за 800 мегабайта, това са синтетични тестове, последователно писане. Въпросът е, че нас горе-долу това ни интересува. Ние сме един от интересните случаи, при които последователното писане ни върши работа, защото в най-добрия случай ще дойде някакъв огромен пакет с много документи, който се качва петък вечер от някои от архивите. Така че нас си ни интересува последователното писане. И затова беше, нямаме динамика, нямаме много хора да пишат едновременно. Затова не сме гледали много-много рандом неща. Разбира се, и базите не са много динамични при нас. ZFS има много готини функционалности в това нещо, защото на един дейтасет, ако добавите и SSD, примерно 8 ротационни диска и едно SSD, можете да изнесете кеша върху SSD-то, можете да изнесете и мисля, че там разни метаданни и така нататък, пък на друго устройство. Много гъвкаво могат да се регулират, нямаме опит с това, но определено може да се играе този номер и пак е доста изпитано и много хора са го правили, така че валидно е. Здравейте, първо благодаря за лекцията, много интересно. Преди да се задам въпроса, второ искам да кажа, че също имам опит с Lux и определено мога да кажа, че работи с почти пълната скорост, да не кажа едно към едно, и мисля, че е много добър избор. Вярвам, че палец със сигурност, особено на sequential, аз лично съм изключително впечатлен как перформа. Това е уникално е, и наистина е много добър избор. Та въпрос ми е по-скоро за архивите. Ако е удобно и не е confidential, да споделите малко повече информация за... Любопитно ми е, като правите снапшотите, допускам, че правите делти след това, не трансферирате, нали, на какъв период, и любопитно ми е, преди факта, че боравите с огромни капацитети от данни, аз лично не съм имал досег до сега с такива капацитети, как се правите на ZFS с тези делти, бързо ли минава, какво е вашето впечатление за скорост и перформанс? Благодаря. Бекъпите ги правим за момента на седмица, ден и час. Значи върви си напълно отделно седмичен бекъп, напълно отделно дневен
и по часов бекъп. По принцип, теоретично сме си играли да го смъкнем много. В смисъл да го смъкнем може би дори на минута. Зависи колко ще е делтата и колко ще е мрежовия бендвит. Но самия снапшот става на момента и ние прехвърляме снапшота, който е взет. Така че по отношение на хоста, на който го правим, няма проблем. Зависи после за колко време ще успеем да го трансферираме. Сега тук вече идва въпрос, че при нас динамиката на данните не е толкова голяма. Т.е. никой няма да успее да изпише няколко гигабайта за следващата минута. Следователно, ако можем, примерно, много често, например, чисто практически да ви дам порядък, делтите са 50-60 мегабайта. В смисъл, като голяма част от това са и логовете вътре, които нашите приложения са писали. Няма голяма динамика. Пример с когато клиентът е качил данни е гигабайт, 2, 3, 4 гигабайта. Това нещо, ако си сложим снапшотите на 10 минути, пак можем напълно добре го хендълнем. Дори през гигабитова мрежа ние сме на 10 гигабита между бекъп хоста, който е в друг дейта център и хостовете, които взимаме снапшотите. Тоест с добра мрежа и такова, но ключовото е, че снапшотите взимат точния момент. Нас това ни харесва. Имаше една дама тук с въпрос, ако има време. Аз имам въпрос и ще дам после на дамата. Искам да попитам, значи криптирате само тия 8-те диска там, които са на ZFS, операционната не е криптирана? Криптирана и тя. Това не пречи ли на ремоут достъпа, примерно? Ако тази машина стъкне, как се вкарва ключа да декриптира, примерно там? През API. Значи може да си вкараш ключа, няма проблем. Да. Самия Docker контейнер, от към security гледна точка, гледа ли сте за privilege escalation? Как се предпазва? Да, гледаме ги, в смисъл, стараме се да ги държиме под око. Но поне за сега това, което сме виждали, значи виждал съм пробит LXD контейнер. Така. В смисъл, виждал съм едно хлапе от едно училище, което се подмотава наоколо. Проби контейнер, абсолютно реалистично. Въпросът е, обаче, че му трябваха доста сериозни инструменти и му трябваше привилегирован контейнер. Значи LXD-то по принцип има тази дефиниция Unprivileged, което е по дефолт, и Privileged контейнери, които имат малко повече правомощия и достъп до кърнал неща. При Unprivileged са сериозни дупки, т.е. някой доста стабилно трябва да има контрол върху контейнера ти, да си качва компилирани разни неща или да си компилира на място, за да успее да го пробие. Лесно през web интерфейс, който е зад firewall и не знам си какво, за сега не сме видяли нищо потенциално. Държим ги под око, но пак security-то не идва от това, че ние сме в голям контрол на това. Ако трябва да пускате клиенти да са вътре в контейнерите, категорично не е като виртуална машина. В смисъл, далече. Един последен въпрос. Ще позволим обаче да се зададе в залата пред всички, понеже времето напредва за следващата лекция. Аз съм тук после. Да. Стоил, поздравление. Тази лекция предизвика интереса на всички. Аз имам три въпроса. Обаче явно ще ги зададем след това, което е хубаво, че всъщност намира разбиране, не фърчат яйца как може да не се ползват някакви други такива системи. Смятай, имам колеги тук даже. Да, отзад има зала, в която можете да се настаните и освен да задавате въпросите, сигурен съм, че тук на този лаптоп има един ZFS някъде работещ. Има. И да го видите на практика това нещо, което ще е от изключителна полза, така че дам за последен въпрос сега. Значи дамата се въздържа. Още веднъж благодарим на Стоил за чудесното представяне. Радвам се, благодаря ви аз.